Вижте, боклуци. Нас за боклуци. Ние най-добре сме по гледка. С мои приятели. Аз съм по-добър. Нинджите всичките къде са? Ще покрай мен. Гледка хаус. Гледка хаус. Най-добрите... Може да покажете 2-3 номера от вашето карате? Я! Още 2. Какво мислите за Рамбо? Рамбо Боклук. Най-добрите нинджи. Къде живееш точно квартала, кажи? Квартал Русе, квартал Левента. Ние сме в Левента, най-добрите сме нинджи. Друго? Това е Хайрито и Ниндан и Джем, най-добрите сме нинджи. 4 нинджи. Срещу мафията. Ще убим те мафии. Ние не сме от те мафиотни. Какво мислите за наркотиците? Ще убим. Те научите, кой не е за приятели. Ние най-добри сме, ние обичам наши приятели. Какво мислите за алкохола? Всичко за боклука. Никой не може да е боклук. Обичаш ли родината си България? Да, винаги. Обичаш ли всички хора, които са загинали за нея? Да, винаги сме горди. За кой? Примерен човек на България. За България. За чем? За Кълчика. За Нерсул, така има един амсалак, са прави, кой съм аз. Ние сме най-добрите бойци по гледка. Кажи една песен на български. Ние сме най-добрите. Азърна? Ние сме най-добрите по гледка. Има пиянци, ние ги спасяваме в нашия квартал гледка. Никой не може да се бият като нас. Има Джейм, Хайри, Нерсул и аз. И жабата, това кунфу. С кунфу всичко убиваме хора. Никой не може да убие. Какво мислите за летящите чинии? Летим като припе. Кой се ебава с нас? Кой се не ебава с нас? Не ебам майката нас. Ще ебам мама с теб. Не ме е страх от никой. Всеки да се ебат майката. Ние най-добрите сме от рибари, от китайци. Ние сме мои приятели. Има тук турски род. Окей,